Здравейте на всички! Казвам се Виктор Стоянов и ръководя Фондация Македония, регистрирана в България. Занимаваме се с сближаването на българи и македонци и българската култура в Северна Македония. Тази вечер македонската медия, северно-македонската медия Лидер и нейният главен редактор Любчо Златев, познат журналист в Скопие, излезна с един материал против Фондация Македония и против българското управление във Вардарска Македония в периода 1941-1944 година, изнасяйки лъжливи данни за броя на жертвите сред партизанското движение в Македония. Те са малко над 260. От медията Лидер посочиха, че били 7000. Ние ще се поинтересуваме за възможностите да заведем дело срещу тях. Но искам да напомня нещо на главния редактор на тази медия, въпросния Любчо Златев, който споменах. Искам да му напомня и той да чуе това добре, че Фондация Македония не е българско малтретирано и преследвано дружество в Битоля, Охрид или Скопие. Ние не сме така смачкани от режима на ДПМН в Скопие. Не сме българи от Македония, които наистина се чудят как да запазят стандарта си на живот и своя живот въобще и в същото време да са изявени българи. Така че този опит за клевети върху нас и върху България, върху историята на България и нашето управление във Вардарска Македония след вложените 600 милиона златни лева, след всичко, което България направи за българите в Македония, и да, действително македонци тогава нямаше, бяха си българи, няма да допуснем така скромни хора като тебе, бих те нарекал и по друг начин, но ще се въздържа. Така едни ограничени хора като тебе да се опитват да тровят общественото мнение в Македония, да създават омраза и да клеветят Фондация Македония или Царство България. Така че препоръчвам ти да си изтриеш материала и ти говоря на ти, защото много добре се познаваме, Любчо. Спокойна вечер и гледай утре да си изтриеш материала.